покажи негово величество царя. Вашето преосвещенство, господа, дълбоко съм прогнат от честитките и тези хубави пожелания, които ми изказахте на днешния празник. Благодаря от все сърце на всички. Преди 20 години в дни на тези изпитания по силата на един акт народолюбиво себе отрицание от страна на моята вдусейки баща. Аз поех с Божията милост и народната воля отредената ми от провидението служба на родина. Помня ми си всички я нерадостни времена, когато след модерни усилия и доблести борби нашият народ се покритен и преживе тежки и болезнени разочарования. Но, хален от векове в борби и бури, той не пата духа и със достоинство запази своята несъкрушима жилавост. Благодарение на редките си качества и добродетели, въоръжен с воля за творчество и изпълнен с високи пориви към прогрес, той можа бързо да изживее трудните времена и намери в себе си сили да тръгне отново с твърди крачки. Боже, царю на царете, дай на България светли бъдгини и на нашата храбра войска Огни батини! Обединението на България, за него увеличат се стари учителя по ни спреки. Ура!